Здравейте, хора! Днес ще им 24 часа в дървото. Да. Аз се казвам Сузи. И само не знам как ще се спим. И сега спалме след обяд, за това лягам да спим. Не, давай. Ама наша ходна тук. Хора, рестина много сложно. Ако се речите, ви се франфа скопи. И лягай. Ако да лягам. Лягай, ма, остана след обяд. И хора, много целувки, лека нощ. Ще се видим утре. Ей сега. И добро утро, хора. Много добро утро, а? Видяхте как спах? Това е.